Продължаваме от студиото с професор Нако Стефанов. Професор Стефанов, изгледахме и част от пресконференцията на нашият министър-председател, който каза, че съдбата зависи от нас. Обаче какво зависи от самите нас, българите? Ами той заяви, че вече великите сили тук няма да се мешат. Значи да. Само България и Македония и Република Северна Македония ще си решават въпросите, което е, извинявам се, това даже не е за първи клас учениците и им ясно, че това няма да стане. Особено в днешната обстановка на изключително напрежение, на геополитически сблъсък, който вече върви. Такива неща са, как да ви кажа, за много наивни хора. Аз все пак вярвам, че особено зрителите на Евроком не са от сред тези наивници да вярват на подобни неща. Тъй като точно обратното, това, което ние коментирахме, жалко, че не успяхме да чуем така, звука не беше добър, за да чуем напълно изцяло това, което се говори, защото, пак повтарям, тук става дума за сериозен геополитически сблъсък, в който ние активно участваме на практика. Защото, ето този транспортен коридор номер 8, това е, значи, София, Скопие, Тирана, който трябва да бъде един коридор, който да свързва фактически Адриатическо море с Черно море. Така че, ако трябва по този коридор, бързо по тая магистрала, така се каже, дали ще бъде ЖП или ще бъде авто, ще предстои да се види какво ще бъде и как ще бъде, но бързо да се предвижат фактически съоръжения, ако трябва военни съоръжения, имам предвид там различни войски и така нататък и така нататък. Вие погледнете другото, което самият наш премиер заяви, там за 3-4 моста през Русе и така да през Дунава, нали, на няколко места, за магистрала, която да бъде там, Шумен, Русе и така нататък. Това пак какво говори? Там пък е другото нещо. Значи при Балтика с Егейско море. Тоест ние се превръщаме в важен, ние винаги сме имали важен военно-стратегическо място има България, но значи в логистичен център на, нека така да го кажем, на тези действия, с които така са аргументи, нека така да го кажем, срещу руската мечка. Тоест, руската мечка е заобикалят, нали, от всички страни в барлогата й. Ето това е, накратко казвам, това, което ни се готви тук. И аз питам, къде е разум, къде е рационалното в това нещо за една България, която в момента е в тежка социодемографска катастрофа, която е в тежка икономическа криза. Ето, вие знаете, вече на някои места се въвежда режим на тока. Ние за този режим на тока не говорим. Ние не говорим за това, че имаме фалити. Това режима на тока е свързан с нещо друго, професор Стефанов. Спира се уличното осветление в нощните часове. Какво става тогава с онези хора, които обичат тъмнината и вършат някои... Ами това е ясно, че ще се повеличи равнището на престъпност. Най-вече да. Ясно да кажем, че ще се, как да ви кажа, ще се увеличи цялата тая мрака, на която е, така се казва, постепенно завзема, дето се казва, пространство на България. Този мрак как ще увеличи. Коментирате обаче думите на господин Петков, че се запазва интензивната динамика при разрешаването на проблемите? Ами вижте, явно тази интензивна динамика е поръчена и той фактически изпълнява тези поръчки да запази тази интензивна динамика под много приказки, над които обаче ето сега той, тук не можахме да чуем добре, нали, поради звука, но за правата на хората с българско самосъзнание в Македония. Защо не се поставя въпросът те да бъдат признати в конституция си като държавно творен народ? Защо? Защо това не се казва? Въпросът беше зададен, ние не чухме отговора. Да, не чухме отговора. Обсъждат ли се гаранции за България? Какви гаранции се обсъждат? Това е гаранцията в Конституцията да бъдат вписани като държавно творен народ. Там и албанците са вписани, и македонистите са вписани като държавно творен народ, защото това са македонистите, те, които, нали, смятат, че с такова отделят фактически това население от неговите български корни, защото каквото и да говорим. Нищо не се каза и за Омо и Линден. За Омо и Линден. Не се каза, даже не се коментира това съобщение, че имаше една провокация за мисля на Пендаровски президента да среща с представители на Омо и Линден, и то точно преди срещата с преди посещението на нашия премиер. Защо не се коментират тези неща? Казва се за конструктивен диалог, конструктивен подход по-точно. Добре, аз питам, до сега българският подход не е ли бил конструктивен? Да. В какво не е бил конструктивен? Къде е тази конструктивност, която въвежда новото правителство, новият премиер? В какво е тази конструктивност? В какво?
правим ли ние отстъпление? Ето тук пак се говорят общи приказки, че тази въпрос с учебниците ще отнеме време и така нататък. Да. Какво време? Защо трябва да отнема време това нещо? Вие знаете, когато с Гърция имаха спорове, много бързо те клекнаха да кажем за това, че ще се сменят името. И го смениха името. Ето, те са вече Северна Македония, не са Македония. Да, можем тоест спокойно да говорим, не е Република Северна Македония, а Северна Македония. Да, Северна Македония. Така че, защо, но въпросът е тук друг. Защо нашите, така да се каже, съюзници в лицето на европейски страни, защото вие знаете, че и полският Андрей беше там, нали, ги подкрепи, други ги подкрепят. Защо подкрепят тех, не подкрепят нас? Ето това е голямо. Защо американците подкрепят тех, не подкрепят нас? Казах и нещо много интересно, че и двамата премиери са решили скоростта, с която се движим, да бъде увеличена. Добре, в какво? В какво тая скорост? Там, значи, трябваше да има пет пакета. Значи, инфраструктурни проекти, култура, така, така. В какво ще се увеличи тази скорост? Да. За какво ще се увеличи? Само за тези коридори, за да се изпълни фактически стратегическата поръчка. Защото тук става дума за една стратегическа поръчка. И защо ние, деца казва, изпълнявайки тази стратегическа поръчка, сами се превръщаме, сами се теглим да бъдем една фронтова зона. Аз това не мога да разбера. Къде е тук българския национален интерес в това отношение? Сега, нас ни успокоява, че ще се въведе, значи, полет София, Скопие, нали, къде ще е половин час. Да. Кой ще пътува и защо ще пътува? Извинявам се, след като ти задотиш до летището, да минеш там проверка, ще ти е необходим един час. Ще пътуваш половин час и това още един час е в Скопие. Разбирате ли, и ние трябва да се радваме на тези неща. Да, говори се по-скоро за инфраструктурни обекти, пътни връзки, авиовръзки и така нататък. Нищо лошо в това няма. Да. Но повтарям, тия пътни връзки, защо точно остана, в момента станаха? До къде остана идеята България зона на мира? Ами точно това е целият въпрос. Че с тези проекти фактически, който казва, че ето ние удовлетворяваме нашите национални интереси с подобни връзки. Аз не съм против връзки с Северна Македония. В никакъв случай. Да, трябва да ги имат тия връзки. Но тези връзки, повтарям, не са ли една геополитическа поръчка, която превръща България в фронтова зона? И ето тук какво ние може да противопоставим? Ми ето, което сме го говорили друг път. Да, България трябва да бъде зона на мира. Да, основавайки се даже на този член първи на договора за Североатлантическия съюз, където те там се заявява в този член първи, че значи Североатлантическия съюз, т.е. НАТО във всичките свои действия се опира на устава на ООН, че когато има някакъв проблем или конфликт, те ще го решават винаги с мирни средства. Ето ние те казваме. На основата на този член първи, ние искаме България да се обяви за зона на мира, за мост за мира, при което фактически всекакви чужди войски, всекакви чужди бази да бъдат изведени за България. Как приемате фразата, че историческите комисии няма да се връщат в миналото, а ще бъдат с поглед към бъдещето? И тя, щом историческа комисия, трябва да гледа към миналото. Няма как. Не може ти да градиш къща, т.е. да градиш бъдеще, без да си наред с миналото. Ето това е големият въпрос. И какво ние до сега не сме правили по отношение на това минало? Нали? Фактически, ако има някакъв неконструктивен подход до сега по отношение на това минало, той не е от българска страна бил. Ето, знаете, че имаше едно интервю с Бояр Османи, техният външен министър, преди това посещение, където той заяви, че тези, значи, трябва да се премени структурата на тези исторически комисии, съдържанието на работата и така нататък, и така нататък. Чудесно! Нека да се промени, но защо? Какво до сега не е било наред, за да се променя? Така е, всичко от това, което се случва и в отношенията Русия, Съединени щати, Украина и така нататък, като че ли нещата започват да изглеждат не толкова приятни, защото днес, например, New York Times е написал, че Русия евакуира част от дипломатите си в Украина. Ами те не само Русия евакуира, оказва се, че и западни дипломати се евакуират от Москва. Да. Значи върви повишане на това напрежение. И аз затова казвам, в условията на такова повишаване на напрежението, когато вече става някои проблеми на този сблъсък геополитически, стават все по-напрегнати. Аз питам, какво правим ние, за да защитим България в този случай? За мен единственото решение това е, ние трябва да бъдем зона на мира, а не фронтова зона.
да бъдем фронтова зона, това ще бъде, кой знае, могат да ни превърнат в ядерна пустиня. По военната доктрина на НАТО са възможни, така да се каже, локални действия. При които да. Локални действия да се, да, даже да се използват ядрени съоръжения с малка мощност. Но я си представете, да кажем, даже тук да се започне подобно нещо и да се започне един удар, дето се казва, да се разменят удари, ние сме малка страна. Те могат да се разберат. Големите атове, както казваме, да се ритат, няма страшно. Те ще си не разменят някой друг малък удар, ще си по червения телефон се разберат, но България вече може да я няма. Разбирате? Така е, да. Още повече, че ето сега, говори се, че този военно-технически отговор на Русия, на това нейно заграждане, защото те в момента я заграждат. Да. Те фактически я заграждат. Стъпка по стъпка, стъпка по стъпка почва да я заграждат. С тези, нека така да кажем, проекти, логистични проекти, нали? Фактически това е също част от заграждането. Целта е да кажем, в много кратко време да може огромни маси от военни съоръжения, от джепане, да се казва, от войски да бъдат бързо премествани. И фактически Русия взима, да се казва, мерки за отбрана. Ето те казах, че могат да разположат, така поне се коментира в руската преса, да разположат в Белград, да разположат, т.е. в Сърбия да разположат ракети Искандер. Да разположат ракети, те вече са ги разположили, да кажем, в, на Кримския полуостров. Но всичко това покрива Сърбия, българската територия. Сърбия. Това всичко, да, и в Сърбия, нали, това казахме. Mm-hmm. Това всичко покрива българската територия. Ние можем да станем обект на удар. Заради тази наша активност, защото това е враждебна активност прямо Русия. Ами така е, това ще ни помогне, че няма да се обръщаме към така нашата съседка с Република Северна Македония, а с Северна Македония. Това ли е голямата новина от днешния ден? Ами, сигурно това е голямата новина, да. Че вече е Северна Македония само. Но пак повтарям, за мен всичките тези, за всичките тези хубави думи, красиви фрази, за съжаление, аз не виждам нищо реално преместване, така да се каже, от ситуацията, която беше до сега. Знаеме, че преди да влизат в НАТО, те също тогава малко отихомираха, да се казва, езика си, но след това го продължиха с още по-голяма страст. Това е българофобски език. Тук съм съгласен с някои наши анализатори, които казват, че тя може да съществува като такава тази Северна Македония, доколкото е българофобска. Тъй като ако тя не бъде българофобска, значи тогава въобще ще изчезне смисъл на едното съществуване. Само един кратък коментар, един кратък коментар върху едно изречение, казано днес от нашия премиер. Ние абсолютно уважаваме самоопределянето на всички граждани в Северна Македония, както и използването на всички ваши езици, както са описани по Конституция. Даде, обаче по тая конституция, например, няма българско общност и тая българска общност не е призната за държавнотворна. Mm-hmm. Тогава за какво говорим? За какво признание на българите там говорим? Такова заявление би било хубаво, ако те бяха признали наличието на българска общност, която е държавнотворна. И български език да бъде език на държавнотворна общност, каквото те имат по конституцията. Така са признати там албанци, признати са, мисля, че сърбите са признати също за държавнотворна общност и така нататък. Българите не са признати за държавнотворна общност. И се говори, че там има много малко хора, които са признали за българи. Как да се признават за българи? Те са обект на репресии. Разбирате ли? Да. Когато се признаят за държавнотворна общност, тогава вече няма как да бъдат обект на репресии. Ето това, което това трябваше да бъде искането. А да признаваме сега правото им на самоопределение, какъв е смисъл, след като те не признаят основното, те не са признали българската общност за държавнотворна. И тогава може да се чакаме на един процес, където все повече и повече хора там ще разберат, че те, какви са техните корени. Защото, извинявам се, там си има близо вече, така да се казва, цял век, дето се казва, има една и даже повече. Тъй като ако вземем, да речем, македонизм, когато се появява, вие знаете, че още Пенчо Славейков в известната си статия Македонски въпрос говори, че още от 1860 година там, тъй като Сърбия и Гърция са по-рано създават тук, се освобождават от османското иго и тук създават свои държави, те почват да действат по отношение на тази общност. На българите по-точно, в този географски регион.
почват да действат и знаете, от нашите даже класически произведения за сърбомани, гръкомани и така нататък и така нататък. И от тук, да речем, от гръцка страна, значи възприемането на идеята, че две или не, те са потомци на някакви македонци, в древността и така нататък. А от сръбска страна, значи признанието, че да, не, ние не сме сърби, макар че знаете, има там един период, когато са признати за банови на сръбска, да, банови на Южна Сърбия. Не, ние не сме сърби, но ние не сме и българи. Ето тази, така да се каже, идея, която е в резултат на това сърбоманско влияние и гръкоманско влияние. Ето го резултата в крайна сметка до това нещо. Да, тук има и друг резултат. За съжаление, България им претърпя, да се казва, две национални катастрофи. Това е и втората балканска, т.е. междусъюзническата и първата световна. В резултат на тези катастрофи ние фактически изгубихме, да се казва, тези територии. Обаче днес се заговори за реабилитиране на жертвите на комунизма с българско самосъзнание. Ами вижте, истината е това, че след вече създаването на Югославия, след 1944 година, т.е. след като вече Югославия, значи, се освобождава, там се започва действително една, така да се каже, титовиска репресия спрямо хората с българско самосъзнание. Това е факт. Да. Независимо даже от неговите политически възгледи, защото няма що да се лъжим. Имало и комунисти, да се кажа, в Македония, които са с българско самосъзнание, те също стават обект на тази репресия. Това е факт. Да. Както е факт и друго. Да, действително, режима у нас е бил фашистски, когато е фактически се влиза в Македония. За съжаление, то това е също противоречието. Че от една страна, действително, ние имаме абсолютните права, да се казва, това е част от българското землище. Това е част от българско национално землище. Но от друга страна, това освобождение става чрез хитлеристка Германия, с нейната подкрепа, но за съжаление има друг един наш въпрос, който тук не са такова. Че тези земи не са признати пак за български, а са ДКВ земи до края на войната. Хитлер не ги признава за български. Да. Той казва, това ще бъде до края на войната. Тоест, има, виждате колко неща има, които трябва да се обсъждат по тия въпроси. И да се намери точната мярка на тези неща, защото ние нямаме още тая точна мярка. Но, повтарям, най-основното, за българските корени на това население, тук ние трябва да сме абсолютно еднозначни. Тук не трябва да има никаква многозначителност по тия въпроси. Да, това е българско население. Това, тези хора по своите корени са българи. Признайте го. Това трябва да признаят. Иначе, хубаво, щом са решили да се смятат вече за друга нация, добре, ние нямаме нищо против, но вие трябва да признаете онези хора в тази ваша страна, влада, както викате, в тяхната държава, които имат българско самосъзнание, да ги признаят за държавнотворен народ. Това е, което ние трябваше да искаме в момента. Това е, с което трябваше да отиде нашият премиер и да иска това нещо. Много ми се нещо не чух от него. Днес да засегнем един проблем, но ще ви поканя за него специално, защото видяхте какви са резултатите от последното преброяване, все още неофициалните. Да. Те са страшни тези резултати. Ето това казвам. Ние сме в тежка социодемографска катастрофа, не криза. Стига сме се крили, дето се казва, с такива евфемизми. Да. Нали, при украсяване на нещата. На времето Конфуций казва, че значи, за да се оправят нещата, трябва да се казва с истинските им имена. Тоест, управенето на имената, изправенето на имената, това е един конфуциански термин. Ние криеме за термина криза, ние криеме тежката социодемографска катастрофа, която заплашва с пълно изчезване на нашия народ до края на този век, до края на 21 век. Стига сме се крили за такива термини. Ние сме в тежка социодемографска катастрофа. И това още веднъж доказва, защо ние трябва да станем зона на мира. Защото, извинявам се, именно даже заради тая тежка социодемографска катастрофа. И всичко трябва да бъде насочено в тая посока. Вие помните, тук ме бехте поканили, нали, точно беше, де се казва, след нова година, мисля, че беше това нещо, нали, новото правителство вече, така, да, надък. Аз какво казах? Че трябва бързо да се прави срочна антикризисна програма. Ето, виждате, там даже ми се присмяха. Ние там бяхме няколко човека, бехте поканали. Да. Те се присмяха на това нещо. Няма какво да се смеят. Няма тази антикризисна програма. А тя трябва да има. Кризата все повече се задълбочава. Не може да се взема бюджет, без този бюджет да отчете тези антикризисни, без да бъде на базата на антикризисна програма. Другото е, лъжим се. След няколко месеца пак ще трябва да правят, да се казва, нов бюджет, защото антикризисните мерки ще го искат това нещо.
Аз ви благодаря. Благодаря ви за гостуването. Ще продължим разговора на тази тема, защото тя е една от най-важните и трябва по-често да ги коментираме. Това са най-важните теми за мене. Най-важните теми, които са. Благодаря. Благодаря. Време за реклама.